Здравейте! Аз съм Жечка Калинова и съм ръководител на проекта, за който днес ще ви разкажа. Много съм щастлива, че ще имаме възможност да си поговорим по тема, която може би е малко непозната или дори малко необичайна за някои от нас – mindfulness и медитация за деца. Вероятно, за много от нас тези идеи може да изглеждат малко странни, но днес моята цел е да ви покажа колко практични, прости и полезни могат да бъдат тези практики, както за вас, така и за децата в живота ви, вашите собствени или учениците ви. И така, може би се питате, защо изобщо да се занимавам с mindfulness или медитация? Това е чудесен въпрос. Истината е, че mindfulness и медитация са инструменти, които помагат и на нас, и на децата ни да управляваме стреса и предизвикателствата на ежедневния ни живот. В днешния бързо развиващ свят, в който децата са поставени под непрекъснат натиск в училище, който тръгва и от училището, и от социалните медии, и понякога в него има много преобладаващи емоции, осъзнатостта или mindfulness предлага начин да направим пауза, да дишаме дълбоко и да намерим спокойствие в хаоса. Мислете за това, като да учите децата да карат колело. В началото изглежда трудно, но след като владеят умението, то се случва съвсем естественост. Mindfulness е умение, което те могат да носят със себе си през целия си живот. И така, какво точно е осъзнатостта за момента, известна още или популярна още като mindfulness? С прости думи, mindfulness е да обръщаме внимание на настоящия момент. Това е да забелязваме какво се случва точно сега, без да се вглеждаме в миналото или да се тревожим за бъдещето. Това е нещо, което всички правим. Понякога естествено, но с повече практика можем да го усъвършенстваме. Ще ви дам един пример. Представете си, че учите детето си да се фокусира върху вкуса на любимата му храна. Вместо да яде бързо, то се съсредоточава в момента, за да се наслади на вкусовете и текстурите. Това е mindfulness в действие. А какво е медитацията? Медитацията е малко като тренировка за ума. Тя включва отделяне на няколко минути, за да седнете спокойно и да се фокусирате върху нещо просто, като, например, дишането си. Целта не е да спрете да мислите изобщо, а да забележите мислите си, без да се увличате от тях. С времето тази практика помага на вас и на децата ви да развият фокус, да намалят тревожността и да станат по-осъзнати за емоциите си. Мислете за медитацията като да дадете на ума малка почивка. Точно както правим почивки, за да отпочинат телата ни, медитацията дава на ума ни шанс да се презареди. Какви са ползите за децата? Може би се чудите, каква е ползата за моето дете? Mindfulness и медитация в течение на столетия са доказвали, че имат много ползи, особено за децата. Те им помагат да управляват стреса, да подобрят фокуса си в училище и дори да спят по-добре. Важно е също, че ги подкрепят да развият емоционална устойчивост, което означава, че са по-добре подготвени да се справят с възходите и паденията в живота. Представете си дете, което се притеснява преди изпита. Това са на практика повечето деца. С mindfulness то се научава да разпознава тревожността си и да се справя с нея по здравословен начин, вместо да я остави да го обземе. А какви са ползите за вас като родители или учители? Не само децата имат полза. Родителите и учителите също. Практикуването на mindfulness заедно може да укрепи връзката ви с вашето дете или с учениците ви, а също така може да ви помогне да управлявате собствения си стрес. Всички знаем колко трудно може да бъде да жонглираме с всичко. Осъзнатостта в момента предлага прост начин да намерим малко спокойствие и яснота в разгара на всичко това. Мислете за това като за инструмент, който можете да използвате, когато нещата станат хаотични. Начин да натиснете пауза и да рестартирате. Ето ви няколко прости начина как да започнете от дома. За да започнете да практикувате, не се изисква специално оборудване или много време.
Можете да започнете с няколко минути на ден. Ето няколко простички начини да въведете тези практики в дома си. Практика 1. Осъзнато дишане. Отделете 1 минута да седнете спокойно с детето си и да се фокусирате върху дишането си. Бройте вдишванията си заедно, забелязвайки усещането за въздуха, който влиза и излиза през ноздрите ви. Практика номер 2. Осъзнато слушане. Изберете тих момент, за да слушате звуците около вас. Може да са птиците навън, бръмченето на хладилника или дори собственото ви дишане. Това помага на децата да развият фокус и осъзнатост. Практикувайте благодарност. Преди лягане, споделете с детето и го накарайте и то да сподели нещо, за което сте благодарни. Чрез тази проста практика може да се пренасочи фокусът от тревогите към положителните мисли. Тези практики са като малки семена, които засаждате всеки ден. С времето се превръщат в навици, които помагат на вашето дете да се справя с предизвикателствата на живота с повече лекота и увереност. А ето ви и няколко прости начина да започнете да практикувате mindfulness и медитация в класната стая. За учителите интегрирането на тези практики може да бъде също толкова просто. Ето ви няколко идеи. Започнете деня с осъзнат момент. Започнете деня в училище с няколко момента, няколко секунди, минути на тихо размишление. Това може да помогне да се установи спокоен тон за останалата част от деня. Осъзнати преходи. Използвайте някои от техниките за mindfulness по време на преходите между дейностите, като например кратко дихателно упражнение преди преминаването от един урок към друг. Направете в класните си стаи кътове за спокойствие. Създайте тези кътове за спокойствие, където учениците могат да отидат, когато се чувстват претоварени и просто да поседят или да направят няколко дихателни упражнения. Тези малки, на пръв поглед практики, могат напълно да променят атмосферата в класната стая, като помагат както на учениците, така и на учителите да се чувстват по-спокойни и фокусирани. Разбирам, че някои от вас може да имат притеснения или резерви относно практиките на mindfulness и медитация, тъй като може би това ви се струва твърде нетипично за нашата култура, или се притеснявате, че е твърде сложно за децата, или особено в наши дни се притеснявате да няма някакво чуждо влияние. Искам да ви уверя, че тези практики са вкоренени в най-простите ежедневни действия. Не изискват от вас да приемате никакви нови убеждения или да променяте начина си на живот. Те са просто инструменти, които да помогнат на вас и детето ви да управлявате стреса и да намерите малко повече спокойствие в ежедневието си. Мислете за mindfulness и медитативните практики като за обучаване на детето и в просто житейско умение, като връзването на обувките или миенето на зъби. Това е нещо практично, което те ще могат да използват всеки ден по начин, който има смисъл за тях. Бих искала да ви насърча да опитате да практикувате mindfulness и медитация. Започнете с нещо малко и вижте как се чувствате вие и детето ви. Запомнете, че не е важно дали ще сте перфектни, по-важно е да опитате, да започнете да опитате и да забележите, да сте отворени към сигналите за промените и ползите с течение на времето. Ще се изненадате колко голяма разлика може да направят няколко минути на осъзнатост и спокойствие в деня ви. Мислете за това като за засаждане на градина. Отнема време, търпение и малко усилие, но резултатите по-спокойно, фокусирано и устойчиво дете, вярвайте ми, напълно си заслужават. Благодаря ви, че изгледахте този мини вебинар днес. Като се надявам той да ви е дал няколко основни идеи защо mindfulness и медитативните практики за децата и за вас също са интересни и полезни. Ако имате въпроси или бихте искали
да имате достъп до повече ресурси, не се колебайте да се свържете с мен, като ви пишете тук или посетите интернет страницата си. Помнете, че тези практики са пътуване, което не трябва да правите сами. Заедно може да помогнем на децата ни да развият уменията, от които се нуждаят, за да се справят с предизвикателствата на живота с духовна сила и увереност. А сега, след като сте изгледали това кратко видео, опитайте едно просто упражнение с вашето дете или с вашите ученици. Започнете само с няколко минути и вижте как ще се чувствате ви, как ще се чувстват те. В рамките на проекта, подкрепен от програма Еразъм Плюс, подготвихме за вас няколко медитации съвместно с нашите партньори от Португалия и с прекрасната българска актриса Майя Бежанска. Медитации, които ще намерите на уебсайта ни. Просто си изберете една и опитайте. А сега благодаря ви отново, че имахте търпението да изгледате този вебинар. Надявам се, че ви е бил полезен. Нека вашето пътуване в безкрайните полета на mindfulness и медитативните практики бъде изпълнено с спокойствие и усмивки. Пожелавам ви успех!